Пъст малко. Ей, V-Bucks може да си взема. Колко? 100 V-Bucks. Ей, аз ще направя 300 V-Bucks. И някаква раница. Ай, не, ще взема. Това кой лев? И трябва да дигна задължително 70 лева. Шо? Много як такъв ефект има като падаш. Между Доктор Стренджър и... То май е точно... Мистерио май беше. Мистерио сет. После какво има? Това е яко. Някакви кирки като пламъци. Ей, в тази игра ще няма котка, бе, братле, да имаш котка на работа. Това ще е скин, който ще скупа задължително. Не, аз си ти. Нали? Ще искаш да ми намекнеш? Да, В играта ли си? чак. Имам 200 V-Bucks, бе. А как бе, аз преди това имах още 200? Та играта нещо тук имам. Ама е тъп. Да, бе. А това раница ли? А това раница не му кефи. И та, тази са най-хубава. Outfit. Това outfit няма. Не, това повече не иска. Какво е аура, бе? Ми видиш новия емоут. Да видиш какъв емоут има. Ти падне шапката. Не, по-яко от това. Аз 2 пъти имам един и същи танц, бе. Това не е добре работа. Сега го правихме вече. И може си да сменя иконката. И стандартно какво беше? Аз го забравих. Давай, тук може да сменям някакви неща, гуми, муми. Колко е да се работа? Това какво е сега, например? По-хубаво. Тръгна ли? Или? Тръгна. Чакаш? Добре. Че аз си видя новия емотикон. Не този бе. Това стара да задържа. Защо имам пак 4? Аз исках повече неща, бе. Не, май тук. Давай, имам тук 6 работи, те пък ги няма. Що ги няма? Искам. Влезе да ти покажа какво си взех. Ти падни шапката направо. Нещо котишко, нали? Близо. Сега ще видя. Не е котка, ама най-близкото възможно до котка. Аз съм вътре. Гледай се. Чая, влезеш. Да, реди и гледай се. Това колко ще има с котката? Не знам. Е близко до нещо, което е на рамото или на ръката. Не знам, да. Какво ще... Как
Какша кокошка това е? Това е пеликан. Лама. Ето път правим Виктори. Айде. Да. Загубим ли спираме клипа тотално? Загубим ли спирам клипа, викам? Гледаш клипът 7 минути. Аз им държа в началото, по средата някъде. Вили? Звяра. Изяй. Това е черния кошмар. Чопли си. Вчера мъдрахме, беше на спа процедури, основно почистване, изкъпахме го, направо светна. С моя мъжния сън. На 2 пъти обидим. И утре ако завале един дъжд и както са ми прозорците измити и всички така ми ще поводя направо. Например, точно така става. Такъв реч, които няма да се вижда него и така. Бате ти не погледаш, ти чак от нас до вас сигурно мама чуеш как викам. Да такова ми гадне и тъпия дъжд. Да случи. Добре, ясно. Тикът един попнах се от смех. Някакъв клип ми излезна в TikTok-а и някакъв руснак върве в Русия и киха между блоковете. И някакъв дет живее на 7-8 етаж отгоре му вика на здраве. И он господи, мерси. Да, он си мисли, че Господ му каза на здраве. И он отгоре се пука от смех. Охо. Тук откача от честови и аз влезнах в къщата, която естествено няма честови. Май. Това тук долу някъде, не? Добре. Аз тъплю съм или? Ами... Не мога да намеря чест. Ами те си ще се на място, ако искаш. Той това... Локатора ми откача, ти казвам. Ти мали, мен 5 ми светът не мога да намеря нито един къде. Его се. Отдолу ли е някой? Да. Ох, майко, тук положението... На... Мазата на Дева Коледа. Тук било е така да се. Само това не ми харесва, не всичко друго. Кое беше душемето, бе? Добре се, тук един чест има. И е някъде тук, бе. Ей, нямам думи ти казвам.
Паднах умазат. Хилови има много такива работи. И... Това е някой. Сериозно ли ми даде някакъв помп? Не, ама ако спря ми бъгваше много добре. Защото се отразнах. О, може ли играта ми върви гладко? Разбирам какво текст ми кажеш бъгване. Може да се разбира. Тук яко фойверки се чуят да ти кажа. Много. Някой празнува нова година предварително. Изпускане на фона. Ма това е яко стреляне тук, бе, какво става? Пие тази полшенка, бе. Я да пуснем... Да пуснем... Е, това тук да е какво става. Не, тук яко стреляне се чува, ти кажа. Бъди на штрек. Искат тук да ми превземат имането. Спри да бъгваш, бе, човек, моля ти се. Сега това ще го скоча, ли? Фак! Наби ми 20... 12 кръг. Fortnite Crash. Как така, бе? Crash не. И сте изкарал от играта, ли? Не. Пък не изцяло. Добре. По-хубаво да не виждаш кой има тук. Няма как и да видя. Що бе, изкарате от играта, ли? Не бе, че тояма замръзнал тотално. Цъкни нещо. Къде си да припада? Кое? Това вече се изкарах. Да. Пробай да влезеш. Направо ми за съобщение Fortnite Crash. Давай, на мен ми бъгва. Не знам защо. Ти май умря тук, що да ти кажа. Защото оръжията се разпръснаха навсякъде. Да, бе, да. Полами още повече да мичи. Оли го френ. Гледаме са набързо как ги правим. Дивни ще се... Както ми бъгва точно така играш, а просто че си нямаше представа. Само ми трябва кола. Да, бъгва още. Не.